Бата, тук не са правили. До момента и специално днес събрах няколко неща. .NET не струва, Java не струва, PHP не струва, Node.js не струва, презентациите ви не струват. Само моята презентация е супер. Казвам се Иван Янков и съм против хейта в презентации. Аз самия съм голям хейтър, но също така много обичам и да гледам на хората техните презентации и да черпя знания. И това, което ме отказва и което ме накара примерно днес на няколко пъти да не присъствам в залата, беше, че дадени технологии бяха отявно хейтвани in favor в технологията, която трябваше да се презентира. Не смятам, че това е нашето. Дори и Coca-Cola и Pepsi не го правят чак толкова явно, колкото го правим ние и колкото го правят повечето хора, на които презентации съм гледал. Това, което искам да ви кажа, че ако искате да научите хората на нещо, дали то е технология, дали то е някакво ноу-хау, не трябва неговите преки конкуренти задължително да са по-слаби. То си има собствените плюсове и тези плюсове не би трябвало да са специално неимоверно конкурент. Ако за тях стои някой вендор, то той най-вероятно вече си изпълнява своята конкуренция по някакъв начин на пазара и ние не сме тук да го правим това, освен ако не сме самия вендор. Аз лично като клиент и човек, който идва тук да научи нещо, имам някакви собствени предпочитания, както повечето хора, които са в IT сферата, най-вероятно си имат предпочитания. И не се чувствам окей, когато някой дойде и ми каже, еми това не струва, ползвай моето нещо. Окей, само кажи ми, това работи така и така и така и така и затова е добре в тази ситуация, в тази ситуация и в тази ситуация. Така че, моят топ по-скоро беше по същия начин, по който всичко беше на хейтъл на момента и аз така да върна чест с един хейт и да дам един приятелски съвет. Ако наистина смятате, че трябва хора, които имат поне някакви знания или независимо дали са абсолютно начинаещи или някакви се напреднали в технологиите, да ви слушат. 100% не сме дошли на сила, дошли сме доброволно за да слушаме, но сме дошли доброволно да слушаме това, което е написано в темата, а не да слушаме как всичко друго е пълен лук. Така че, ако ще си върна само думите за това, че презентациите ви са пълен лук, беше с идеята да покажа колко грозно звучи от страна на лектора отпред. Всъщност всичко си има плюсовете и нека не засягаме минусите на останалите неща, за да подбутваме нещо. В смисъл да не правим някаква реклама, а дори да правим, както знаете, в света на рекламите забранена подобна антиреклама. И тъй като не искам много да превишавам времето и предполагам хората имат какво да кажат по-технологично, ще ви оставя и ще ви кажа, че това беше от мен. Тази вечер поне.